Здравейте хора, днеска играем CS в един хубав сървър. IP-то ще е долу от описанието и моля ви влезте, има SMS и хубав сървъра, аз съм head admin. Ако искате да влезете и може да влезете, SMS за VIP Лефи 20. Сега няма никой в сървъра, защото всички са на Даскал. Това спрай. Моля ви влизайте в сървъра, доста яке. Като гледам няма никакъв лак. IP-то е с много IP. Няма много плагини. Не че няма много плагини, но... Има си го сървъра. Я други сървъри има ли? Няма други сървъри. Гледам само това е. Искам да сложат един плагин. Един плагин, който се казва... Как беше, бе? Че му забравих името. VIP нещо си и там ти дават права за АК и МК, Дигъл и граната. Но може той да си го настрои като за, примерно, админите, VIP админите, VIP админи, оунери, админи и випове да могат да си взимат, примерно, като на The Immortal, Deagle, 4 гранати и това. И 135 кръв. И това е реклама за CS сървър. Влизайте, хубав е сървъра. Играл съм доста в него. Има много малко хора, не е популярен сървъра. Ще накарам един приятел да го популяризира. Да ще се съгласи. Ще влиза и админа. Той ми даде права, за да рекламирам сървъра. Тези, които ме гледат, да се абонират. Те, които не са ме гледали, да се абонират. Да ми лайкнат клипа. И да коментират. Влизайте, това е CS сървъра. Долу под описанието ще бъде IP-то на сървъра. Влизайте, много ви моля, си задържа правата. Ще ми помогнете много и вие ще си помогнете, като си платите един SMS за VIP. Да. Ще поставя сайта, в който може да си платите VIP за сървъра. Добре. Това беше от мен. Това е CS Review сървър. Моля ви, елате в сървъра. Хубав е. И... забавлявайте се. Това беше от мен и Head Trick.